имам джоба без никаква злоба. Аз ги нареждам пред, никой не се навеждам. Общо взето има много мисъл в моята глава, която нито с теб, нито с теб мога да споделя, но няма значение, това е игра. Стрелям на та-та-та-та-та-та-та. Филма е такъв, че не съм как по порода, такава създадена е моята порода. Отробата ми, родил съм се с пистолет. Какво да направя, че имам слабост към амфет? Всеки ден в събота, пак съм на гъбата. Аз не раби ме гледате отстрани в събота. Ще се видим, кажи кога, да, не. Аз съм чето, което изобщо не го е бе. Не ме е бе, казах, не бите се намазах. Аз съм тоя дето всяки рим вид поразех. Не ме е бе, казах, аз съм тоя дето дето правя всяки рим и казах. Аз наплязах този би с десния ми крак. Ко ме бе, че ти ме слушаш и пак оставаш го пак. Аз съм тоя град, дето хората са духове. Бутат се, сякаш са духове. Малък град, големи слухове. Малък град. Големи чекове. Ей, Жеков, спри малко на микрофон, нали? Да спра? Тя малко. То няма. Ето какво значение имам микрофон, не ми трябва. Чаваме ли сме? Айде. Живият той дед продава трева на улицата нон-стоп 24 часа. Аз съм с ганджа в уста, нали? Правиме голям, че това пуша трева. Това, нали? Беше извън хонорара, тая пичка да го бара. Аз съм той дето е живял много бедно. Аз съм той дето си остава копалецото недно. Живея с цигари на дребно и се чувствам по моето положение към теб много вредно. Няма смисъл да написал до сега, то никой не го е чул. Ти нормален ли си? Чакай, спокойно, ще го използвам, включи го. Аз колко гадно се чува. Супер гадно се чува. А така. Толкова далече, че чак мога да ти кажа, човече, ти съм и вече. Тук съм сега, както никога не съм бил, не ме смята, не ме интересува кой ме смята за дебил. Аз съм пробил до един или друг начин. Съм се тогава с моят стил, моят факти, носи български флаг. Аз също си най-разния случайно питах. Махай се, ти не си задух, ти си букук и се прочут с този гей звук. Знаеш какво, не ме занимавай, по-добре не ме одобрявай. Знаеш какво? Не ме занимавай. Тук или сега, как да започна? Която и рима да използвам няма да е точна. То опиша положението, то е град мнението. За хората това ми е положението. Тук на нулите си стоя, не мога да спя. Победи ночи пак си стоя и пак гълтам приготвям тази голяма крачка, която е с моята трудня. Правя грешки на вода еба, майка му да еба. Аз съм човек и аз греша. Пома е бе, кой слуша ма? И аз съм човек, и аз съм това. Пома е бе, кой слуша ма? Важно е някой път хората да осъзнаят и да признаят, че и те грешки правят. Не пипай звука, някой друг ще го начука. Общо взето дай бабука. Ето тук съм както никога. Ето тук съм както никога. Типали подай трева. Ето тук съм както никога. Ето тук съм, типали подай трева. Мога да ви кажа много неща от живота. Как не, всяка карта ми е изиграна като по нота. Живота се описа в една нота. Нека правя градовници, жежика си мисли за малумници. Интересен са прави, ама не пред мен. Общо взето влизам много повече от мен. И няма проблем с този дет мен ме реди, защото не го гледаш по-пъти. Си болен. Шарка. Дай малко. Ето кой сега. Отваря ви една дами и господа, аз съм човека с голямата уста. Мога да ги реча, както никой
няма друг да се посмее, моята чаша да се налее. Аз съм това, дето обича да се смее и няма знае как. Жал, покажи ми това път към Кингстън, защото не съм бастун и не се казвам Грум. С моя ума аз пак навлизам, не облизам, пак шумен съм роден и гоме вече за повече от заради мен. По-бързо учиш викенд, залитам аз се питам, пак улица притам, аз слушам хората и това, което аз чувам. Общо взето караме, но да ги псувам. Много съм голям, повече отколкото може да си представите, но няма проблем, пак може да ми се направите. Аз толкова съм се родил, че ти си мислил, че още си дебил. Много безмислени неща говоря без да мисля, обаче става ми тъпо след като ги обмисля. Тук съм сега, както никога, казах го в първия, втория, третия фристайл, нека Виктория да повторя тая история, която аз ти преди не каза, нали? После много хора не е марморика, ма иска да е па, нали? Що съм прекалено голям и обичам да не знам моя, кога да ми парате, топката да ме ближете, знаеш какво, никога до мен няма да стигнете и миришете, и миришете, и миришете. Още? Да. Това с микрофона. Да го махна, не? Не, бе, с микрофона. С микрофона става, да. Те малко по-долу. Чуна, не? Да. Не, бе. Да, е такова. Ето го е Жеко за този канал. Не знам аз какво да кажа, защото сега. Значи седяха две гробни сучки. Две момичета си правиха на пуските смучки. Когато бях малко добре по различен начин, сега обаче за това ще плачем. Как не можах да ги наеба, гледах ги как се силуват, аз не знаех какво става и не можех да разбера. Къде е путката, къде е газа, докома е брега, кое ме мисля, че ще обгъщи зона. Защото бях малък и не познавах бизона, а бях толкова детствен като кесен в гадката, подреждат с мен. Ти се надокосват и не пипнат, защото не знаеш какво мога да ти причина с моята. Голяма уста, голяма уста. Суджука! И сега, в днес видите, че някой пита за суджука. Или за това дете пичка да, коя му смука. И аз съм това дете видял някакви куреви дете, разбрал, че е създал някакъв педал. И знаеш какво? И знаеш какво? И знаеш какво? И знаеш какво? Говоря чумен, т.е. говоря много меко. Тук сме в чумен, дето не всеки е разумен, нито пък аз се смятам за умен. Един момент ти ще заекнеш, ще намекнеш, че и аз съм умен. Но не става въпрос за това, не ме интересува колко пички има зад гърба, колко кинти има в джоба. Важно е какво си мисля, като си бил в мачната от ромба. И за това аз ги реде и май се изчерпах, доста се почерпих и за това много се изнервих на следващия ден на сутринта. Осъзнах, че трябва да правя дебат по философия и бизона ме разбра, стоп, има кофе по гърба, не само по корема, неговата е дилема, дали си сбръснат шатата или корема, няма значение, ти си много печен и от мен приятел вечен си наречен, както много хора в тая стая. Момчета, ако почна да ви говоря, много ще вас смая и ще ги закопая. Те дет ме товарят, те дет не могат да ги трая, ще ги разкатая. Брат, често ти казвам, брат, често ти казвам, направо на коя ми ще ги намотая. Брат, често ти казвам, честно ти казвам, направо ще ги разкарам без да се занимавам. Брат, честно ти казвам, честно ти казвам. Много седи. Аре, доста мълчи, компак. Браво! Гледай, гледай следващия концерт. Вече на сета, аз повече ще получил смок, като съм в света. Няма място за